Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Днес България диша по-свободно, но и притеснено. Дали надеждите ще се сбъднат? След близо година протести и след серия вотове, българите категорично избряха промяната. Президентът Румен Радев очаквано победи смазващо претендента за поста кандидата на ГЕРБ и ДПС професор Герджиков. Така изборът на Радев слага край на ерата Борисов, но корупционният авторитарен модел на Борисов продължава да бъде вкоренен, особено в местната власт. Световните медии отбелязват коментарите си специално, че Радев и продължаваме промяната са спечелили изборите, защото, както пишат колегите, българите са показали, че са гневни от корупцията в най-бедната държава на Европейския съюз, като искат справедливост и достойни доходи. Промяната обаче минава през действията на новото правителство, което ще бъде сформирано нелесно и за което преговорите започват утре. Промяната преминава и през нормализирането на медийната среда в България, която беше корумпирана през 12-те години управление на Борисов. Това отбелязват колегите от France Info. Вчера изборната активност беше обичайно ниска, както е обичайно за балотажа в България, но изненадата дойде, както и на първия тур от Турция. След подозрителната вълна преди седмица, тази неделя българските изселници се отдръпнаха и дори на шега се казва, че наблюдателите са били повече от гласувалите. Добър вечер, госпожо Байрямова. Тази липса на активност изненада ли ви? Не, на този вод нищо не ме изненада. Нямаше изненада за първата вълна, при първия тур, на толкова много гласове за ДПС, защото ДПС за първи път си позволи да се здобие със самочувствие и да издигне собствена партийна кандидатура за президент. Пряко от Кърджали ще говорим след малко с Вилдан Байрямова, която беше вчера в Истанбул. А преди седмица, както и през юли, се размина на косъм от възможността да бъде депутат от Демократична България. Ще ви попитам, госпожо Вилдан Байрямова, какво мислите за това, което написа бившия председател на парламента, най-гореща деп на ГЕРБ и на БСП, Йорданов заплаши с война, надявам се политическа, ако те не получат президентския пост, което впрочем стана. От друга страна, един от най-яростните гласове на СДС, Иван Сотиров, написа: когато видите окончателните резултати в Кърджали и в Турция, ще разберете, че целият цирк с рейсовете от Турция и акциите на Бойко Рашков срещу тях са били координирано мероприятие на депесарското и патриотарското десета, за да ви прекарат да гласувате за марионетката на кремълските господари, пише във Фейсбук Иван Сотиров. Впрочем, Американското посолство в София съобщи, че Съединените щати, цитирам, са дълбоко загрижени от думите на преизбрания президент Радев, думите, че Крим е руски. Какъв е вашия коментар, професор Вацов? Това обръщане на страницата ли е в България? Кой е доволен, кой не, кой загуби? Със сигурност печелят всички от тези, които символизират желанието за промяна. Те са, както виждаме, разнородна коалиция, още не са коалиция дори, но имат много ясен публичен мандат. Имат мандат да освободят пленената държава. Доволен ли сте от това развитие? Доволен съм, но имам и своите притеснения. Те, всяка криза е възможност, но и също така и риск. Това ще се разбере в следващите месеци. Мой гост е професор Димитър Вацов, преподавател в новия български университет. Ето и какъв е коментара на карикатуриста Чавдар Николов от сайта Терминално и от независимото списание Прас Прес. Мигът, който отвя Герджиков. Ето и още коментари от вчерашните резултати в социалните мрежи. Иван Бакалов, главният редактор на независимия електронен вестник, пише: мазни анализи по БНТ. Радев бил президентът с най-малко гласове, около 1,5 милиона. Някак искат да докажат, че Герджиков с неговите 33% е по-големият победител. Промяната била много съмнителна, а според Огнян Минчев модела ГЕРБ до голяма степен трябвало да се демонтира, а мъщало да дойде нещо съмнително като олигархията при тройната коалиция.
пише Иван Бакалов. Радев спечелил, но с помощта на цялата държавна машина. Уникални анализатори. Даваха справка от предишни години. Плевнелиев избран с 1 600 000, но не показаха Румен Радев при първия му мандат с колко е бил избран, с над 2 милиона. Ето сега и мнението на едно от лицата на протеста. Даниела Цонева пише: Рашков да затегне границите. Главният мозък на републиката ще се опита да изтече. Коментара на Иван Бедров, шефа на българската служба на Радио Свободна Европа, също във Фейсбук. Пускам БНТ, пише той, да разбера какво е станало и чувам колегата Волгин да обяснява ситуацията и живота изобщо с либералния ексцес. Да, добре, казва Бедров. Ето и коментара на Ружа Смилова, политоложката от Софийския университет. Тя пише: признавам, воят, който се носи от присъдружните на доскорошната власт медии, гали ухото. А Георги Антонов пише: и какво? ДПС успяха пряко сили да дадат 10% на големия обединител в кавички. И накрая, но не и по важност, мнението на режисьора Стефан Командарев. Той пише: дано, нова страница. Крайно време беше. Но ми е адски тъжно за всички тези загубени години, за срива в ценностите, културата, грамотността, солидарността и човечността. Това са много години от живота ни. Пилеем си времето. Единственото, което имаме, нашето и на децата си. В проби и грешки. Това беше мнението на Командарев. Една от големите въпросителни при съставянето на бъдещото коалиционно правителство ще бъде поведението на Българската социалистическа партия. И тук въпросът не е толкова дали Корнелия Нинова ще остане до януари на кормилото на партията и дали не е нарушила устава на БСП, за да запази властовите си лостове. Въпросът е в това, че преговорите за новото правителство зависят от БСП, която е почти в полу... да не кажа разпадно разделена по въпроса кой път да избере пред себе си след спиралата от изборни провали, да продължи по обричащия явно на изчезване досегашен път на национализъм, популизъм и носталгия, или да започне промяната си към съвременна лява европейска партия. Залогът е много голям, господин Зарков, защото от това в какво става в БСП зависи и какво ще бъде коалиционното правителство и изобщо бъдещето на България. Вие имате ли готовност да се кандидатирате за поста председател на БСП, шеф на БСП? Да, ако има, както се очертава, пряк избор на председател на БСП, аз ще бъда един от кандидатите. Това е важна новина. Шансовете ви? Шансовете ми ги оценявам като доста добри, дотолкова доколкото очевидно, че тези катастрофални резултати не могат да продължат. Травмата у социалистите е много тежка от случилото се. Много хора избраха да не гласуват и това вече не може да бъде обяснявано само с COVID или с машините. От април насам сме в една нисходяща спирала и ние трябва да реагираме много остро, за да направим така, че БСП да заеме ролята, която и се полага. Тя не е на незаобиколим фактор, а на факторът, защото се налага, и това съм абсолютно убеден, в България да се води прогресивна лява политика и партията, която може да го постигне, е само единствено БСП. Много подробно ще говоря за всичко това по тази новина. Мой гост е Крум Зарков, избран за депутат от БСП, а както чухте и новината от него е, че се кандидатира за шеф на Българската социалистическа партия. От важните теми, които следва в денят, е развитието на пандемията. Еврокомисарят Тиери Бретон, той бивш министър на икономиката на Франция, каза, че ниското равнище на имунизация в България създава възможност за появата, забележете, на български по-резистентен вариант на коронавируса. Същевременно през уикенда се разраснаха протестите срещу ограничителните пандемични мерки в, например, френската отвъдморска територия Гваделупа, в Холандия, в Белгия, в Австрия, а на тази снимка са протестите в Австралия. Това недоволство показва, че натрупаното социално напрежение в различни държави по различни причини намира повод да избухне сега и се използва, разбира се, от крайни и популистки партии. Искам непременно да ви цитирам особено интересното изявление на министър-председателя на Унгария Орбан. Той казва: противниците на вакцинирането ще се наложи да направят избор между смъртта и това да си поставят доза.
Две думи за времето сега. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Брюж, Белгия. Със специални поздрави към всички, които гледате денят на живо или на запис в чужбина, както и в излъчването на живо в страницата на Дене във Фейсбук и в канала на Дене в YouTube. Да кажа, че в България през нощта и утре времето ще бъде облачно на много места с превалявания от дъжд. Вятърът ще се ориентира от запад-северозапад. В източна България ще бъде доумерен и с него ще започне да прониква студен въздух. Минимални температури тази нощ между 4 и 9 градуса. Максималните утре ще бъдат от 7 в североизточните, забележете до 14-15 в южните райони, например в Сандански. Ето за секунди обещах ви да показваме и състоянието на честотата на въздуха в различни български градове. Тази вечер кадри от Русе, господин Зарков, който ви е добре познат. За съжаление и там проблема с замърсяването на въздуха е силен.